тази година се умяхме така да запазим 80% от отбора. Дори привлекахме двама нови играчи. Тодор Вълчев, който си е наш играч, беше миналия сезон в Руското първенство. И привлекахме Гаджанов от Пирин Балканстрой. И се надяваме така и с тяхното привличане и с това, че нашите играчи вече имат някакъв опит, тази година да се борим пак за спечелването на шампионската титла. Подготовката мисля, че вече месец и половина я водим. Направихме три турнира, които участвахме. Всеки турнир играехме все по-добре. И мисля, че за началото на първенството ще бъдем готови да покажем това, което можем. Наистина е такава, волейбола, за разлика от други спорта, в шампионската лига не се печелят пари, но при положение, че тия момчета станали шампиони и са млади момчета, ние сме длъжни да им дадем възможност и те да се видят, и ние да видим, да преценим дали те могат да играят европейски волейбол или стават само тук за нашия шампионат. Специално за нас, ние за нашето си първенство си имаме спонсор, който ни подсигурява финансова стабилност, а за шампионската лига ще имаме допълнителни спонсори, които ще ни помогнат, за да играем тази шампионска лига. Ще има отделна пресконференция, на която ще представим спонсорите, които ще ни помагат за шампионската лига. Защото само да се играе тук в нашето първенство и да си мислим, че сме големи играчи, мисля, че не е правилен път за тези млади момчета. А относно въпроса за брат ми, мога да допълня, че кризата направи така, че българският шампионат ще бъде по-оспорван. Защото много от играчите останаха да играят в България. От добрите играчи. Дори национали. И вие бъркате думата за робващи. Какво значи? Става един играч на 18 години, предлага му се договор, примерно 5 годишен, нормално да подпише, т.е. този клуб, който го е създал. Подписал този договор за 5 години, след четвъртата година му се предлага нов. Той решава дали да го подпише или да не го подпише. Ако го подпише, подписва нов договор. Реално той на 23 години може да стане свободен играч, който е много млад за 23 годишен да стане свободен играч. Но ако има договор, не може да стане свободен играч. Ей, как? Ако на 18 години го подпише, след 5 са 23. Става свободен. На 23 години свободен играч, точно когато трябва да играе, вече и на четвърта година се предлага нов договор. Но на сила никой не мога го накара да подпише. Тази връзка с Светан Сокол, има ли някакво обвързано ти с Марик? Светан имаше, но ние го продадахме за тези години, които имаше обвързано с Марик на Тренто. За целият срок на договор, който имаше с нас. Той имаше 7 годишен договор, значи до 25 години. 2 години игра и после продаден за още 5. И мисля, че е един клуб... В Тренто след 5 години си бъдат негови. А Марик получава ли нещо? Ние сме получили за тия 5 години. Това всичко е чисто. Да. После ще бъде свободен играч и той ще решава с кой да подпише. Мога да подпише пак с Марик. Нормално един състезател поне до 25 години да му съдържат правата след като си го създал.